Здравейте! Искам да ви разкажа с моето лечение от пиявица. Един месец съм била болна, имала съм болка във раменето и ръка. Ходила съм по докторите, правила съм снимки, ортопеди, урологи и така нататък. Значи изписах ми хапчета, мехлеми и такива работи, които са не ми помагали. И после доктор Кълбахани ми направи първата процедурата с пиявица. Оттам болката започна да ми намалява. Сега получиха втория сеанс с пиявица и сега мога да дигна ръка, а преди изобщо не мога да дигна ни в какъв случай. Благодарение на доктор Кълбахани сега мога да дигна ръка. Да, още имам болката, но имам още един сеанс. Много ви благодаря, доктор Кълбахани, която ми направи този лечение, с което ми помогла да намалява ми болката, да ми излекува този проблем. И да ви кажа, че на другите хора, които се съмняват са в лечение с пиявица, мога да ви кажа, има голям ефект. Не се съмнявайте се, ако искате, заповядайте при доктор Кълбахани, която ви направи доста добро лечение. Благодаря ви.